програмиране на заварачен апарат MagMate Aston Pro 400. Табло за управление. Преди започване на програмирането е важно да се направят няколко неща. От ето тази стрелка се преминава в режим програмиране 02 и е изписана буквата N. Това е в режим на програмиране, а режим на връзка с робота е DN. В случая апарата е готов за програмиране. Следващото нещо, което е, със същия бутон се преместваме на ампераж. Проверяваме параметрите, които са свързани с дебелината на заварачния тел, вида на заварачния тел и използвания газов агент, начина при който работи ръкохватката. В случая е избрано включване и изключване едновременно и съответно безпулсово заваряване. Преди да започнем направата на програмата, също така е необходимо да изберем самата програма. Избора на програма става с натискане на бутона Job. Индикатора започва да мига. С първата врътка, лявата врътка, отиваме на програмата, която желаем да програмираме. В случая аз желая да програмирам 20-та програма. След като съм стигнал до 20-та програма, натискам един път и казвам ОК. Фактически, натискането на бутона Job еднократно започва мигането и съответно, ако известно време не се докосва бутони, той само автоматично изключва, а за да го изключим, можем да натиснем също отново Job. Ето тук сме програмираме ампеража, тук е волтажа, след малко ще покажа как могат да бъдат променени други параметри, но ампеража и волтажа са свързани синергично и поради тази причина ще променяме само ампеража. Искам да настроя с левия бутон, въртейки, да кажем 110 ампера. От дясната страна волтажа виждам, че е 16,8. Ако тръгна да го променям, той ще промени съответно ампеража. От тук мога да премина през няколко стойности. В случая имам удалечаване и приближаване на заварачната дъга. Тя е в момента на 0. С този бутон мога да отдалечавам с стойност минус или да приближавам заварката с стойност плюс в съответно точката, в която става заваряването. Ще използвам нулева стойност. След като съм нагласил всички параметри, директно отивам и натискам запис. Задържам, пускам и фактически това е програмирането на заварачния апарат. Сега можем да проверим дали настройките са се запазили. Натискаме Job, той започва да мига. Минавам на 19-та програма, връщам се на 20-та и виждам, че всичко е ОК. Okay. Имам програми, които не съм променил стойностите, но де-факто това е начинът, по който се програмира заварачния апарат MagMate.